Здравейте, уважаеми зрители! Започват бизнес новините по AgroTV. Аз съм Косара Тролева. Какво ще видите днес? Концепция за производство на силаж, която прави животновътството печелившо. На 31 октомври ще се проведе Зърнена академия 2019, събитието за професионалисти. И още, защо трябва да обеззаразите семената преди есенната сеитба? Останете с нас! Duo CS – концепцията, която прави животновъдите по-богати. Големите фермери предпочитат силажната царевица на косат Семанс. Дневният млеконадой във фермата на Димитър Гърдев е 32 литра от крава. Дневната дажба за изхранване на животните се състои от силаж, добит от царевица по системата Duo CS. Изпитал на малка площ семената на косат преди около 6 години и от тогава работи само с тях. Разказва, че бил доволен, защото с всяка изминала година добивът се повишавал. Кога храните животните с тези фуражи? Какви резултати наблюдавате преди и сега? Как се променят качествените и количествените показатели на млякото в резултат на използването на тази концепция? Когато ползваме тази концепция, не се налага да храним по-малко салаж, за да получим повече мляко. По принцип показателите ни са малко над средните на млякото, което е добре за нас, защото е важно да има качество самото мляко. С цел по-добър рандиман. Препоръчвам го на всеки, който ме пита. Доста млади фермери и по-малки стопани са ме питали, са оставали доволни като пробват. Нали, тенденцията е, който е пробвал, му харесва. Тая година достигнахме 5 тона среден добив салаж. Беше доста по-сухо при нас, като цяло нашия район няма големи валежи и се налага да поливаме. Доволни сме от резултата. Добрите резултати са не само плод на добрата агротехника, но преди всичко на високото ниво селекция. Ние предлагаме нови хибриди, които подпомагат за това развитие и за по-добрата продукция, по-добрите показатели. Ние работим към по-продуктивни хибриди, по-устойчиви на тежки условия, по-добра толерантност на болести. Косат Семанс има 30% пазарен дял на силажната царевица в България. Един патент – добрата визитна картичка на компанията в млечния сектор. Duo CS издържа на суша и температурен стрес, твърди животновъдът Иван Трифонов. Около 28 кг е силажът включен в дневната дажба на неговите крави, което е 85% от общото количество храна. Следващата година със сигурност пак ще засеем Duo система. Добивите, които дават, са, пак казвам, за Южна България добри, на Капково над 7000 кг, с една поливка или максимум две поливки стигаме до 4000 кг. Сеитбата на два хибрида с близка вегетация прави силажа високоенергиен, има повече протеин, а и вкусовите му качества са по-добри. Като качество на млякото е перфектно и едно около 10-15% по-висок добив. Duo CS категорично увеличава качеството, млеконадоя и силажа от всеки един декар засяд с нашите хибриди. Малките и големите животновъдни стопанства разчитат на царевицата Duo CS на косат Семанс, което е показател за високо качество и сигурност в добива. Иновации, конструирани от здрава стомана и със син цвят. Това са компактната дискова брана Рубин 10 и плугът Диамант 16 на Лемкен. Компанията е сред водещите световни производители на почвообработваща, сеитбена и растителнозащитна техника. Иновации, конструирани от здрава стомана и със син цвят. Това са компактната дискова брана Рубин 10 и плугът Диамант 16 на Лемкен. Компанията е сред водещите световни производители на почвообработваща, сеитбена и растителнозащитна техника. Плугът Диамант 16 е новото бижу в портфолиото на Лемкен. Оборудван с иновативната система OptiLine, която компенсира дърпането на страни. Машината е с безстепенно променливо хидравлично регулиране на работната дълбочина и доказана защита от претоварване хидроматик.
При Диамант 16 размерите на всички главни лагери са уголемени. Машината гарантира подобрено сцепление, икономична и комфортна работа. Новият Диамант 16 се предлага с корпуси Dural или Duramax и до 9 бръзди от 2019 година. Новата дискова брана Rubin 10 е с нова подредба на повърхностно закалените дискове Duramax, които са с диаметър 645 мм. Те работят с цялата си повърхност на дълбочина 7 см. Подредени са така, че да генерират симетрични сили и от двете страни на работната машина. Браната гарантира стабилно поддържане на посоката, без дърпане на страни. Новите рамена са по-здрави, като се получава равномерна почвообработка по целия работен захват при намален разход на гориво. Rubin 10 се произвежда с работни захвати от 2,5 до 7 метра. Lemken предлага още предсеидбени и стърнищни култиватори, роторни фрези, механични и пневматични сеялки, навесни и прикачни пръскачки. Машините на Lemken са издръжливи на тежка и продължителна работа, като същевременно с това допринасят за ниски производствени разходи. Доверете се на Lemken, компанията, чието начало датира от далечната 1780 година. Към момента тя разполага с 1470 души персонал, 3 завода в Германия и Индия и 2 линии за сглобяване в Русия и Китай. Само до 10 декември поръчайте или купете комбайн New Holland от Interagri България на специална предсезонна цена и спестете до 50 000 лева с включено пълно техническо обслужване за 5 години до 2400 моточаса. Всичко това означава гарантирано спокойствие и сигурност в дългосрочен план, което прави покупката на комбайн New Holland изгодна и разумна инвестиция. Предсезонната кампания е поредното ексклузивно предложение от Interagri България, единственият официален вносител на световната марка за земеделска техника New Holland у нас. Сега имате уникалния шанс да оборудвате стопанството си при изключително изгодни условия с лидера в зърноприбиращата техника, трикратен Гинес рекордьор по производителност и качество на продукцията, зърнокомбайн New Holland. Всички зърнокомбайни New Holland, доставени от Interagri България, се предлагат стандартно с 5 години удължена гаранция от New Holland, при това без самоучастие и без допълнително скъпяване за клиента. Предлага се и възможност за гъвкаво финансиране до 5 години с лихви от 0,95%, както и заместващ комбайн по време на жътва. Само до 10 декември. Подарете си удоволствието да работите с New Holland. Спестете пари и инвестирайте в бъдещето с най-доброто от новите технологии в този клас машини. За повече подробности за условията по новата промоция, можете да се свържете с регионалните търговци на Interagri България, вашият верен партньор в бизнеса. Agricor и Агропортал отново имат привилегията да организират Зърнена академия в партньорство с Българската асоциация на търговците на зърно и фуражи, Националната асоциация на зърнопроизводителите и Асоциацията на земеделските производители в България. Дългоочакваното събитие ще се проведе на 31 октомври в хотел Интернационал Златни пясъци. Следват подробностите. Програмата на конференцията Зърнена академия 2019 включва презентации на едни от най-добрите анализатори и експерти от реномирани институции и компании от България, Румъния, САЩ, Русия, Великобритания, които ще представят настоящите и бъдещи тенденции на пазарите на зърнени и маслодайни култури. Новост тази година е участието на CME Group,
световен лидер на пазара на фьючерси върху земеделски стоки. За първи път ще се проведе и семинар на GAFTA, чието стандартизирани договори се използват в над 95% от световната търговия на зърно. Кои ще са лекторите? Дмитрий Рилко ще говори на тема Русия и Украина в търсене на нови пазари. Емили Френч е с огромен опит като търговец, анализатор, брокер. На тема хеджиране на пшеница и царевица в Черноморския басейн ще говори Ерик Хешам. Рейно Жисен ще изнесе презентация за растителни масла и биодизел, тенденции и взаимовръзки. Томас Диви е с експертиза за Черноморския регион и темата на неговата презентация ще бъде точки за подкрепа и натиск за Румъния и Балканите. Златомир Ковачев ще презентира последните тенденции на местния пазар на зърнени и маслодайни култури. На Зърнена академия 2019 ще имате уникалната възможност да се срещнете с делегати от водещи фирми, местни представители на мултинационални компании, фермери, мелничари, преработватели, контролни организации, чартьори, браншови асоциации и много други. Побързайте да се регистрирате. Зърнена академия – събитие за професионалисти. Отлично предложение от Кубота България за овощари и лозари. Новата серия трактори М5001 Narrow. Те са високопроизводителни, маневрени и економични. Още за специализираната техника в следващия репортаж. Тракторите от серията М5001 Narrow включват модели в мощностния диапазон от 73 до 105 конски сили. Всички модели са оборудвани с 4-цилиндров дизелов двигател Кубота. Те замениха добре познатата М400 серия. Това са трактори с мощност между 74 и 105 конски сили. Тяхното приложение е основно сред земеделски стопани, които се занимават с трайни насаждения и има необходима машина, която е с много малки, тесни, ограничени габарити за работа в тесни междурения, но същевременно с голям капацитет на навесната система, двигател с мощност около 100 конски сили, хидравлична система, която предразполага работа с достатъчно наброй прикачни съоръжения, които са необходими при работата в лозови насаждения и в овощни градини. Тракторите се предлагат в две версии на трансмисията с 18 предни и 18 задни предавки и комфортна с 36 предни и 36 задни предавки и двойна скорост. Трансмисията осигурява гладко превключване на скоростите, което допринася за по-благоприятна работа. Серията М5001 Narrow е оборудвана с мощна навесна система, която позволява работата с по-тежък инвентар. Достъпът до кабината е удобен, безопасен и лесен. Има широко място за водача, а седалката е с пневматично окачване. Важна отличителна черта на кабината е, че тя е с равен под и предлага отлична видимост. Вместо три резервуара, както при предишните модели, тази серия има само два големи резервуара, разположени от двете страни отдолу на кабината. Тракторите от тази серия са изключително маневрени, с радиус на завой по-малък от 4 метра. При работа с култури засадени на редове, например лозя и овощни градини, високата маневреност е един от определящите аспекти на добрия трактор. Продуктите от серията Ранкона на UPL за обеззаразяване на семена са решението за високи и сигурни добиви. Модерна формулация и безопасност. И не само това. Вижте още. Серията Ранкона на UPL включва продуктите Ранкона 15ME и Ранкона Royal. Първият от тях, Ранкона 15ME, е контактен и системен фунгицид за обеззаразяване на семена, съдържащ ипконазол, предназначен за употреба при пшеница и ечемик. Това е иновативен триазолен обеззаразител в микроемулсионна формулация, системен фунгицид с предпазно и лечебно действие срещу най-важните болести по житните по време на покълване и поникване – праховита и твърда главня, снежна плесен и кореново гниене по пшеница и ечемик и ленточна болест по ечемик. Ранкона 15ME контролира болестите по време на покълване и поникване. Другият продукт от серията е обеззаразителят Ранкона Royal.
Контактен и системен фунгицид за обеззаразяване на семена, съдържащ типконазол и имазилин в микроемулсионна формулация. Иновативната микроемулсионна формулация гарантира изключително равномерно покритие на семената и висока ефикасност. Осигурява пълна защита и безопасност за семената при покълване и поникване, като подобрява състоянието на посевите. Ранкона Роял има предпазно и лечебно действие и успешно контролира най-важните болести, пренасяни с семена и почва. Като кореново гниене, снежна плесен, ленточна болест, твърда и праховита главня при пшеница и ечемик. Третираните с обеззаразителите ранкона семена могат да се засяват веднага или да се съхраняват до използването им без това да намалява ефекта на продукта. Какво още предлага UPL за есенните култури? Срещу упоритите широколистни плевели и самосевки от слънчоглед, решението е системния вегетационен хербицид Клиофар 600 CL. За пълен контрол на всички неприятели, разчитайте на Citrin Max. И за да сте наистина доволни, надградете резултатите с биостимулаторите и листни торове Тонивит, Сиептон и Рут. Вие гледахте бизнес новините на Агро ТВ, уважаеми зрители. От целият екип, приятна и спокойна вечер!